до 895, това са 7 години. За тези 7 години светлият имен подготвя около 3500 души, просветени на новосъздадения език, ръководни свещеници да просвещават своя народ. И ако се задете, къде свещеници да бъдат по-малко 3000 души. Той само за 7 години подготвя толкова свещеници. И ако си зададем сметка какво означава това, не е имало, не сме имали 200 години възможността да се продължи, няма да се подобрява това дело. Знаем, края на 10 век започват тези сълтове войни, българската и така далее, българската църква, са закрити от четене болници в Ефиопия и отново за кратко време архиереи са сменени с гръцко-турско-украински архиереи и може да се даде сметка какъв е бил този труд, за да се запази по народа тази атмосфера, да се запази по народа тази силна любов към най-напредна мярата към учебнотите, към успехата тази изграждивост, въпреки все още битуващите езически нрави, все пак да наделее вярата и да наделее любовта на Бога, а не важно нещо. И след това хората, които се държават, пак не е стигнали възможността толкова дълго време да се и просвещава, да се развие международни школи, да се развие тази просвета. Затова виждаме колко важен е бил трудът на първоучители. По всякото семенце с толкова самоотвеженост, с толкова любове, обидното отношение към човека, на нашия български народ. За да може тази посята, трябва тази посята любов да дава дискутивни плодове и с цялата нова татъчна история на народа и с тези плодове. Това са добродетелите, по народа това са светии. През всяка една епоха народът ни е давал светии. Всяка една епоха народът ни е имало люди, които вървят от Царството Божие, които със своя живот и със своя така със светени към препознаване и със свидетелство, какъв е пътя и за държавници, и за учители, и за лекари, и за воени, към кое е това нещо, което действително привлича Божието благословение при нас е истинска полза за душата на човека и дава една надежда, за да че Божието благословение ще продължи, ако да решим тази посока, ако се срещим по започване. И за да се потвърди действително, че е велика Божията милост към нас и че просветителството на дело е действително изпълнено с преизпълнено на Божия милост. Свети Климент е имал за своя покровител Св. Ерехон. На него той посвещава манастира Ерехон и в отделен пак се кръстова на мен на Св. Ерехон. Св. Климент преминава от този времен живот, до вечния живот през 916 години. За да окончателно и за печатът да каже, че просветителството дело трудно е, неговите трудове е като първият епископ на български език, като най-много трудил се е български Кирил и Методий и ученици в страната ни, че неговото дело е по проповедителството на този, който носи името на Всемилостивия Бог, Всемилостивия Бог, Всемилостивия Бог, и че
действително не вижда Божия милост това, неговите трудове и резултатът на неговите трудове. И това всички нас не се задължава, защото са мнозина наши съвременици. Вярата е отвлечено понятие. За мнозина днес църковният живот е куп от правила, които всеки един човек, когато трябва да спазва някакви правила, той е естествено това са какви възприемат като ограничение. И за мнозина действително и постът, и молитвата, и това да бъде възпрепятване на нейното служение, и това да проявява като въздържание, отново и в мислите, и поведението, за да много хора, това е време е един или това, излишен това. Без това ще знаем, че целта и резултата от този начин на живот, чрез Божия благодат, това е утвърждаването ни, постигането ни, усвояването на историята, благодетели, висша, която е милосърдие и любовта. За съвременния човек, който не познава за Божия живот, вярата да изглежда като правила, а за православния християнин тя е стремеж, сърцата да се изпълнят с милосърдие. Защото всички други добродетели да ние и да постиме най-строго и часовете да прекарваме в турини и да дойдете да раздаваме и мода си, всичко да раздаваме, но да се подлеем, а няма милосърдието на милосърдие, нищо на милост, нищо на милост. Мнозина святи отци, които са виждали страшите, които преминават през святата, има това последно място за милосърдието, ако душата не е върна с повече от милосърдие, каквито добродетели да има, не може да не мине и човешкото сърце, кое е така обсебено от подсебението и човек всичко да върши тази мисъл, дори и добродетели да извършва, пласкае се, отрее се, момичета са 10-те девици, дори и в детство са съдбазни, без правосъдието не е възможно да се спаси. Затова да бяха девици и учени на правосъдие. Защото казваме от като има много примера, дори да се проявява известна ненавист, не толкова малко небрежност, но да има консиличността към нуждите на човека на нас да има милостиво сърце, отворено за нуждите на тези, които се нуждаят, то това привлича Божия милост и действително смелостта и слава свън, както ни казва съчетанието на Писание. Затова величание на днешния ден се ви се случи с си благоверение, почитаме и някаква разказа памет, като благодарим за трудовете, които са полагали за това, че и сега представят Божия престол и се застъпва, защото да опазваме тази вяра, която се ни предаде. Да успояваме в нашия живот непрекъснато Христовите благодетели, най-вече милосърдието, с които да свидетелстваме пред света, че има Божията милост в света. Защото консуматорският дух, материалистическата култура, която е толкова разпространена в съвременното общество, тя се движи от себелюбието, човек винаги да търси своята воля, своя интерес, без да се съобразява малко-малко тази, това се любе, когато се утвърждава и вкоренява човешкото сърце, човек стига до там да не се съобразява въобще с никого и дявола съвсем обърква ума и покупва човешката душа.
И за такъв човек е непонятно как може да се прояви милост, този човек не осъзнава един себе любив човек, той е непонятно за това, за него да се проявява милост. И затова милостта свидетелства за Божието присъствие сред нас. Нека помислите на свети Светочистници, на свети Пантелеймон, се потвърждава и простотата православна вяра и благочестивия живот за слава Божия и наше душевно спасение. Божието благословение да бъде всички вас. Амин. Ваше Светейше, честити сме в този ден. Защото денът е светъл. И защото по стечение на обстоятелства доста години нямахме патриаршеска служба, за да раздадем слава. Слава и слова на светите Седмочисленици. И сега действително сме честити с вяра в сърцата си. Аз се порадвам, че след като Бог ми даде тази отговорност да бъде глава на Българската православна църква. За развитие на нашата църква и на нашия народ. Ще се изпразни много години.